И здравейте хора, това е кандидатурата за на едни момчета сървъра. Това е главната кула, по която не мислех, че трябва да сложа отгоре тези работи, но сложих ги. Поне си играх доста. За първи път строих такова нещо. Тук лавата, щурти. Така. Отгоре се вижда целият град. Това тук е чист рума, вътре има енчантинга е вътре, наковални глупости, ембер честовете са тук, това фонтан някакъв мъничък така колко да мине, тук е мелницата, без коментар за това отгоре и конюшната, която ще ви покажа тук, отдолу става нещо като, за чест рум, Сан или БГ Техшер пак съм. Ето го тук. И това тук ми е порталът, което е последната постройка, която съм строил. Този свят направих го на някой се едно е в Недъра. И значи това от кандидатурата. Дано да ме приемат. Аз съм на 13 години. И в началото на клипа се представих Ицу. Та значи до скоро.